Търсечи на доброто Кюстендилското начално училище Свети Климент Тохрицки възпитава децата да предават намерени вещи, цени, предмети, пари и мобилни телефони. Идеята бързо набира скорост и превръща и най-палавите в дисциплинирани ученици. Идеята на това табло е да потърсим доброто и да го споделим с останалите. Ако някой детенци си загуби вещ или намери, а друго я намери, то се снима съответно детенцето, закача се с а, на това табло и всички вече се радват, доволни са и щастливи, че така и детето, което си е загубило вещане, си я намира и другото, което е, я е намерило, е направило едно добро дело, като е помогнало на приятелчето си. В коридора на учебното заведение е поставено табло с снимки на децата, които са направили добро. Върнали са изгубените пари на приносителите. Това стимулира малките, провокира интерес и ги въвежда в един вид конкуренция. Предадените вещи са от изгубени златни накити до забравени ученически униформи. Я, например, помогнах на един дядо да пресече, това беше миналата седмица. И не съм залепила от тогава лище, но сигурно другата седмица пак ще залепа. И къде се срещна с дядото? Срещнах се на една улица. Той беше много възрастен. И аз му... Аз го попитах дали иска да му помогна и той каза благодаря, благодаря ви, че ми помогнахте и аз казах няма защо. А също така после отидох до и да му отнеса турбите, защото те бяха много тежки. Днес намерих телефон. И какво направи с него? С него даде го на госпожа Паргова. Търсачи на доброто от този месец излиза и извън границите на учебното заведение. Група ученици вече подариха книги на малките пациенти от детското отделение на Кюстендилската болница. Даденото обещание е те да ги прочитат до прибирането в къщи.